Здравейте и добре дошли в шоурума на Каза Арт в София. Искаме преди всичко да благодарим на всички наши клиенти, които през месец септември се обърнаха към нас с желанието ние да им съдействаме и да им помогнем. Те се възползваха от нашата 60-минутна безплатна консултация. Виждаме вече положителните резултати от нашата съвместна дейност. Затова заедно с моите колеги решихме през месец октомври да продължим тази наша кампания 60-минутна безплатна консултация с нас, тъй като виждаме вашият интерес, за което благодарим и сме изключително доволни и удовлетворени от нашата съвместна работа с вас. Така че възползвайте се, ние сме насреща да ви съдействаме по вашите въпроси, които ви интересуват, конкретни случаи. Заповядайте при нас в нашите шоуруми в Орешак, Варна и София. Аз и моите колеги ви очакваме и изключително благодарим за обратната връзка и атестат, който вие ни давате. До скоро!